Значи, хайде, идвайте хора. Извинявайте за всичко. Здравейте отново. Да. Значи, сега покажи пак училището. Да, пак! Те Хайде, правят, че не ме снимай. интересува. Вие вече знаете за стъклото, където ви казахме. То, че не се го качил. И карай. Ай, снимай. Да, и Значи, хора, сега отиваме до страшната къща. няма да ходим до... Ще минем от градината. Каква ти гранина ти В градината ще влием. Там, нали, има хора и нищо не може да ти направят. Ще ме направя. Кой ти каза? Нали там има хора? Ще спасят си. Знаеш колко мъже първия път един дядото ще да стреля един и всичките мъже му се нахвърляха на бой. Що е? Ай в градината. Там е опасно. Там има хора. Да, хора. Има хора! Извинявай. Хайде, сега. Сега. Али е дядото? Дядото е. Здрасти! Това не е дядото е. Майка че. А това не е дядото е. И така, вижте, това не е дядото, не знаете. Сега отиваме на гаражите. Така, ще се качим върху тях и... Аз няма кой да се хвърлям. Ма ние няма се качваме върху тях. Там къде? Така, сега отиваме. Няма гумно. И утре да знаете, че ще снимаме още един клип. Искаме да се абонирате и Палец надолу! и палец нагоре. Не Оф, извинете, палец нагоре. Ще го замеря с някой, ако е палец. Значи, напишете Милен маймуната. Кой беше сега? Милен Николаев. В YouTube, блокирайте го, наебете го. И не се абонирайте. Не се абонирайте. Направо, приебете го, значи, че не са и лайкайте. Да. Лайк само за нагоре. нас. Да знаете, че утре ще... Правим ще още заснемем- един стрим. Да, за тон колона. Утре няма да си нося тон колонка. И за друго ще направим. Няма да правим този. Както гледаш, За iPhone 6. за iPhone 6. Аз да нямам iPhone 6. Аз да нямам iPhone 6. Аз имам. Добре, айди. И утре ще го намисля, ще направим тук. Ако не съм го несъл, то знаете, че няма да е за това. Защото моето може да не ми даде, защото вероятно всеки път губя телефони. Хайде! Пък губиш телефони. Да, колко сега ще прескочим? Не, аз няма да прескачам. Няма нищо страшно. Няма да прескачам. Няма нищо страшно. бе. Няма да прескачам. Има хора, ние сме в градината, пък той чак е там. В блока. Там има. Айде 9%. Това ще е от клипа. Надявам да ви се е харесало. Надявам се ви да... Казай го. Надявам се да ви хареса. Добре, Това е ще за целия клип. Чао! До утре!